Здравейте! На 17 януари това е централната емисия новини на телевизия Черно море. Аз съм Радослава Христова. Началото ето и акцентите от деня. Близо 80 души са преминали през травматологичното отделение на МБАЛ Света Ана вчера и днес до обед. 42-ма са с установени счупвания. Майсторски клас за приготвяне на хляб с жив квас се състоя за втора поредна година във Варна. Днес е Антонов ден. Православната църква чества Свети Антоний Велики. Намериха убит мъж във варненското село Житница. Тялото на 41-годишния Даниел е открито рано тази сутрин от негов близък в дома му. Окръжната прокуратура във Варна образува досъдебно производство за убийството. По първоначални данни, то е извършено след жесток побой на 41-годишния мъж, който живеел сам. На близо 3,67 милиона лева възлиза програмата за проектиране на обекти за тази година на община Варна, стана ясно от заседанието на ресорната комисия към местния парламент. Обектите и териториите, включени в нея, са приоритетни. Два от тях, Аспаруховия парк и Слачешната територия, журналист, ще са сред сериозните предизвикателства през годината, коментираха за Черно море от община Варна. Първият етап от проектирането на Аспаруховия парк е готов, а именно изготвянето на подробният устройствен план. Това заяви за предаването Европейска Варна заместник кметът на града Христо Иванов. Сега вече трябва да направим следващите крачки, като разработим проекти паркоустройство и въобще цялостен технически проект за тази територия, която ще стане интересна, тъй като ние проектираме, знаете, и рибарско пристанище да стане един така комплекс от парк плюс рибарско пристанище, който ще даде един изключително нов облик на тази територия в квартала Аспарухово. Има архитектурна визия и за свлачищния район на журналист допълниха в коментар от администрацията на общината. Държавата възстанови пътя, но трябва да се мисли за прилежащите територии, заяви главният архитект на града Виктор Бузев. Това, което трябва да се направи, сме заложили средства за това, е всъщност да се изработи подробен устройствен план за цялата тая прилежаща територия, която на първо място да обезпечи достъпа на механизация и транспортен достъп до самите съоръжения геозащитни, които са изградени към този момент. Подробният устройствен план на тази територия ще определи и бъдещето й, като не е изключено там да се развие дори парк, каза още архитект Бузев. Соколев се очаква да поскъпне водата в следващите 5 години. Това съобщи в сутрешния блок на телевизия Черно море управителят на ВиК Варна Валентин Вълканов. Повишение на цената на водата във Варна ще има, заяви категорично в ефира на телевизия Черно море Валентин Вълканов, управител на местното ВиК дружество. По думите му, увеличението ще бъде на база бизнес план на КЕВР, който е за 5 годишен период. В този 5 годишен план ВиК Варна изобщо не си измисля нищо, нали, което така, нали, като се събуди сутрин да му идва на ума и нещо да прави. Всичко е програмирано, там е записано точно какви инвестиции трябва да се направят, до каква степен, в какви средства и при каква цена на водата. Но нека кажем конкретно. Сега ще кажа конкретно. Ще има ли повишение на водата или не? Сега ви питате дали ще има повишение на водата. Повишение на водата в следващите 5 години, разбира се, че ще има. Но това ще бъде на база на самия план, който върви прогресивно към 2021. Какъв план? За какво повишение да кажем? То е в рамките на на лев и нещо. Но, нали, за 5 годишния период. В момента цената на водата във Варна е около 2 лева, което означава, че с повишението до 2021 година ще достигне, а дори може и да надмине 3 лева за кубик. Вълканов поясни, че загубите на вода за дружеството достигат до 60% основно от авариите. По думите му, от вдигането на цената на тока за една година, ВиК Варна губи 1 милион лева. Водят се и много дела срещу нередовни платци. Има възможност и за разсрочено плащане, но понякога прибягваме до услугите на съдия-изпълнител, заяви Вълканов. Приходите от подобни вземания възлизат на 18 милиона лева. От тях 5 милиона са от юридически лица, а останалите от физически. ВиК дружеството не е длъжно да изгражда канализации и водопроводи, категоричен беше Вълканов.
Средствата за това трябва да бъдат осигурени от държавата и Министерството, което скоро трябва да завърши процедура за водния цикъл на Варна. Увеличава се броят на пациентите с фрактури във Варна. Причината е ледът по улиците. Близо 80 души са преминали през травматологичното отделение на МБАЛ Света Ана вчера и днес до обед. 42-ма са с установени счупвания. Увеличават се пациентите с счупвания, които са постъпили за лечение в клиниката по ортопедия и травматология в МБАЛ Света Ана във Варна, съобщиха от лечебното заведение. Клиниката разполага с 47 легла, но в момента в него за лечение са настанени 61 пациенти, като при повечето от тях е имало нужда от хирургическа намеса. Повечето тежки травми са главно на ръка, глезена става и порезни наранявания. Половината от пострадалите в леда са възрастни хора. Над 2500 души са били обхванати от общинските програми за профилактика и рехабилитация на общественото здраве през миналата година във Варна, съобщиха от дирекция здравеопазване. И през 2017 в проекта бюджета на община Варна са предвидени средства за продължаване на здравните програми. Над 1000 деца от Варна са били включени в миналата година в общинската програма за превенция и профилактика детско зрение. Повечето очни болести нямат предупредителни симптоми и ако не се лекуват своевременно, може да се стигне до загуба на зрението. Затова превенцията е много важна, обясниха специалисти. 600 ученици от първи и втори клас са преминали през програмата Детско-дентално здраве. 130 деца са били обхванати от програмата Аз успявам за профилактика и рехабилитация на детско-юношеското наднормено тегло и свързаните с него заболявания. Акцентът е върху здравословният начин на живот и промяна на хранителните навици. В програмата «Добър естетичен вид и комфорт» чрез профилактика и лечение на гръбначните изкривявания са били включени 265 деца. Ранното откриване, адекватното лечение, подходящият активен, двигателен и хигиенно-диетичен режим могат да предотвратят неблагоприятните последици от тези заболявания. В програмата «Профилактика на глаукомата» са били обхванати 500 души над 50 години. Други 400 възрастни са били включени в профилактика на сънната апнея. Диагностичното изследване за това заболяване не се поема от Националната здравна осигурителна каса. И през тази година в проекта бюджета на община Варна са предвидени средства за продължаване на здравните програми. Светослав Стойков, който нападна жена в берлинското метро, е лежал два пъти във варненския затвор. Това се каза в писмен отговор на вътрешния министър в оставка Румяна Бъчварова на въпрос на депутати. Справка в системата на МВР е показала, че 26-годишният Светослав от Максуда е бил лишен от свобода за един месец през 2011 година за причиняване на катастрофа с пострадали. От 5 август 2013 година до юли 2014 е изтърпял ефективна присъда за грабеж с сила или заплашване. За бруталната атака, извършена в берлинското метро през октомври, Светослав беше задържан 2 месеца по-късно от властите в Германия. Той се намира в ареста. От немската прокуратура обявиха, че може да бъде съден за опит за убийство. След броени дни влизат в сила промените в закона за движение по пътищата. Припомняме ви някои от по-важните. Промените в закона за движение по пътищата влизат в сила от 21 януари. Пътната полиция вече ще има право да прекратява служебно регистрацията на автомобили без застраховка, гражданска отговорност. Водач, хванат да управлява без задължителната полица, е заплашен не само с глоба, но и с затвор до 1 година. Нарушителите на правилата за движение ще плащат по-високи глоби от 21 януари. Полицията ще има право да отнема номерата на колата, ако шофьорът ти кара с над 0,5 промила алкохол в кръвта или след употреба на наркотици. В глобите за алкохол ще има разграничение. Шофиране с между 0,5 и 8,5 промила ще се наказва с 500 лева, а между 0,8 и 1,2 промила с 1000 лева. От 21 януари двойно ще се увеличат глобите за превишена скорост. Те ще са от 400 до 600 лева, в зависимост от това колко километра е превишението и дали е в населено или в извън населено място. До 14 февруари фермерите трябва да заявят плащане по схемата за намаляване на млякото. 304 бяха животновъдите, одобрени за участие в първия транш по схемата. Държавен фонд Земеделие приема в момента заявления за плащане по схемата за намаляване на производството на краве мляко. Тя се финансира от Европейската комисия, за да се стабилизира пазарът на мляко на Стария континент и да спре дълго продължилата тенденция за спад на цените. Животновъдите могат да подават заявления за плащане най-късно до 14 февруари в областните дирекции на фонда в отделите Регионална разплащателна агенция.
Тези, които са намалили производството на краве мляко, трябва да докажат с документи пред фонда, че през октомври, ноември и декември 2016 година доставките им към изкупвачи спрямо същите месеци на 2015 действително са спаднали. Подпомагането по схемата за намаляване на производството на краве мляко е с 0,14 евро за килограм. През есента цената на млякото в България се повиши спрямо началото на изминалата година. Според сектора обаче причината е повече в недостига на суровина, а не толкова в схемата на Еврокомисията за редуциране на производството. Към новините от света. Гражданите на Европейския съюз ще продължават да бъдат добре дошли в страната и след Брексит, заяви днес британския премиер Тереза Мей. По нейни думи обаче Лондон ще може да контролира броя на хората, идващи от страните членки на блока. Британското правителство иска Брексит без сътресение. Още новини от света в следващата хроника. Турската полиция задържа извършителя на атентата в клуб Рейна в Истанбул на нова година. Роденият в Узбекистан Абдул Гадир Машарипов е бил заловен жив при спецоперация в район Есенюрт в европейската част на Истанбул. Той се укривал в апартамент в жилищен комплекс, нает от негов познат от Киргистан. Машарипов оказал съпротива при ареста. На разпространени снимки тениската му е в кръв, а по лицето му има синини и кръвоизливи. Според анадолската агенция при операцията са били задържани още 4 души. Всички моторни превозни средства в Париж, дори тези с чуждестранна регистрация, ще трябва да носят винетка с различни цветове, които показват в каква степен превозното средство замърсява въздуха. Париж е първият град във Франция, който въвежда тази мярка за борба с замърсяването. Целта е да се спират от движение най-замърсяващите автомобили в пиковете на замърсяване на въздуха. Глобите за нарушители ще са между 68 и 135 евро. Северна Ирландия ще проведе предсрочни парламентарни избори на 2 март след колапс на изпълнителния орган, свързан с оставката на първия министър на правителството Мартин МакГинес. Той напусна поста си миналата седмица, изтъквайки като причина непреодолими различия с неговите дългосрочни партньори в правителството. Крайният срок за номинацията на нов министър изтече в 17 часа местно време в понеделник. Майсторски клас за приготвяне на хляб с жив квас се състоя за втора поредна година във Варна. В курса участваха над 50 души, като този път е поканен и майстор хлебар, който да предаде опит на обучаващите се. За втора поредна година Варна е домакин на майсторски клас за приготвяне на хляб с жив квас, наричан още жив хляб. Над 50 души се включиха в обучението по приготвянето му. Това, което е интересно, че се оформи като най-големия курс до момента правим в България по майсторски клас, повече от 50 души, които са заявили участие. Миналата година за първ път го направихме в Варна. Като за първи път имаше наполовина на тази бройка в сравнение с сегашната. И интересното е, че разбира се, все по-популярно става. Това е здравословен метод на готвене и на приготвяне на хляб. И другото е, разбира се, че за провеждане на този курс имаме специално поканен майстор. Участниците в курса се обучават в изработката на различни видове хляб – багети, чабати, ръжени селски хлябове, хляб с лимец и с лактоферментирала царевица. Акцент в курса тази година е работата с прясно смлени пълнозърнести прашна. Майсторът хлебар Пресиян Петров разкри някои от тайните за приготвянето. Ние наричаме жив хляб всеки хляб направен с естествена ферментация, т.е. не му добавяме комерциална мая, не използваме химикали, набухватели и всякакви такива други неща, които нямат място в хляба, просто брашно, вода и микроорганизми. Прави се за доста дълъг период от време. В кулинарната академия използваме съкратен процес около 8 часа от замесването до изпичането. В хлебарниците използваме около 24 до 36 часа. Според международни изследвания, хлябът с жив квас е полезен за различни заболявания. Съдържащите се в кваса лактобацили и гъбични микроорганизми разграждат протеина глутен в брашното на съставните му части. Продуктите с квас след това може да бъдат консумирани от пациенти с алергия към глутен, без да причиняват странични ефекти. Днес е Антонов ден, отбелязва се първото пролетно затопляне и се празнува за здравето на домашните животни. Имен ден имат Антон, Андон, Антуан, Антония, Антонина, Антуанета, Тончо, Тония, Дончо, Донко, Донка.
На 17 януари Българската православна църква почита паметта на преподобния Антоний Велики, първият всепризнат основоположник на монашеския аскетизъм. В житието му е написано, че той прекарва 20 години в пълно самотение в постройка в пустинята. Преживял до 105 годишна възраст, като запазил телесното си здраве и сила. В народния календар на българите Антонов ден влиза в състава на тридневен празничен комплекс. Празнува се за здравето на домашните животни. Отбелязва се първото пролетно затопляне. Жените не работят, а мъжете не впрягат добитъка. Свети Антон е представен като брат-близнак на светия Атанас. Има поверие, че всички болести се събират на Антонов ден, а на Атанасов ден тръгват по хората. Двамата братя Антон и Атанас се представят като ковачи. Затова на този ден, освен имениците, празнуват още ножари, железари, налбанти, ковачи. Традиционно на трапезата присъства содена питка, тутманик, пълнена кокошка. Не се слага свинско месо, за да не се разлютяват болестите. Утро в нашия град на 18 януари ще въведе ли община Варна солени глоби за религиозна пропаганда и създаване на напрежение сред гражданите, ще разберем след 8 часа от инициаторите на идеята, общинските съветници Димитър Карбов и Ганчо Ганчев. Какви програми за профилактика и рехабилитация на общественото здраве ще реализира през годината община Варна и колко души ще обхванат те, ще научите след 8.30 от Аса Георгиева, директор на дирекция здравеопазване в община Варна. И на финала отново да ви припомним, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 вътрешен 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме до утре. Аз ви желая спокойна нощ!